Ало, здравейте! Добър ден! Поздрави от Леди Бъни! Искате ли да купите най-вкусните и пресни бисквити с зайчета? Не искате? Не се интересувате? Разбрах, добре, довиждане! Ало, здравейте! Добър ден! Поздрави от Леди Бъни! Искате ли да купите най-вкусните и пресни бисквити с зайчета? Купете един пакет, а вторият е подарък! Даяна, ти забрави! Обеща да ми направиш чай! Не искате? Разбрах ви. Добре, чао! Кати, шокирана съм! Никой не иска да купи от нашите бисквити с зайчета! Вероятно не ще правя с клопнали уши! Не продадохме нито един от пакетите! Това е фиаско! Даяна, проблемът не е ушите. Проблемът е в бисквитите. С грешната форма са. Не трябва да слушаш никого и да ги направиш във формата на зайче. Днес на училище ли сме? Кати, много искам да ходя на училище. Не съм ходила почти седмица, но само ако ме пусне... Дана? Дана, ще ме пуснеш ли на училище? Ще останеш сама вкъщи, моля те. И между другото, имаш хубаво зайче. Добре, Даяна, върви си в училището. Аз ще остана сама вкъщи, но ще ти струва две кутии сладолет. Дана, обичам те! Кати, отиваме на училище! Бони, гледай Дана. Даяна, не се сърди за бисквитите. Ще видиш, твоите бисквити ще превземат света. Надявам се, Кати, но трябва да работя върху дизайна. Аз ще ти помогна. Между другото, имам страхотна новина. Днес ще подаря на мажоретките нови униформи Бъни. Ура! И така, нека се подготвим. Да тръгваме. Даяна, не забравяй сладоледа. Здравейте, деца. Здравейте, учителю Майк. Защо сте толкова малко? Учителю Майк, Райан е на фотосесия. Той е известен като модерен и бляскав. Учителю Майк, всеки, който иска да учи, идва на училище. Добре, хора. Днешната тема е джаджи. Да, учителю Майк, страхотна тема. Знаем всичко за джаджите. Нали, Софи? Да, учителю Майк. Учителю Майк, това не е честно. Защо някой е във ваканция, а ние присъстваме в часовете? Лело, успокой се. Даяна ще е на училище днес. Така, хора. Кажете ми, кои джаджи използвате? Учителю Майк, аз съм човек на днешното време. Използвам всички джаджи. Имам най-новия iPhone, учителю Майк. Ой, какъв е смисълът от тези големи приказки? Учителю Майк, майка ме определи един час за време пред екрана. Справедливо ли е? Хлапе, ти просто не си пораснал още. Добре, хора, тихо. Знам, че всички сте модерни, всеки използва модерни джаджи, но някой да е използвал такъв телефон? Такъв телефон? Не, дори баба ми не използва такъв вид телефон. Добре, Стела, имаш готина баба, но се върни на темата. Лятната ваканция е скоро, така че през нея никой няма да използва никакви джаджи. Какво? Под дяволите нереално е. Не можем без телефон. Учителю Майк, как ще правим селфита през ваканцията? Настя, фотоапарат на помощ. Хора, ще спортуваме, ще си почиваме. Ще ходим на поход през лятната ваканция, а джаджите ще ви разсейват. Костя, чули? Не ми пука, така или иначе ще си взема телефона със себе си. Учителю Майк, какво ще стане, ако искам да се обадя на мама или татко? Изобщо ли няма да вземаме телефоните си? Добре, хора, всички телефони ще стоят при мен. Ще се обадиш на майка си и баща си от телефонна кабина. Страхотно, учителю Майк. Да, никога не съм се обаждала от телефонна кабина. Но добре, нещо ново. Мислях, че ще се чувъркам с телефона през ваканцията. Може би следващия път, Патрик. Няма да се забавляваш, а ще се занимаваш с телефонната кабина. Добре, сериозен съм. Настя, раздай тетрадките. Добре, учителю Майк. Ай, спри да ми се сърдиш. Ще се разделим заради нищо ли? О, това нищо ли е за теб? Ако не е нищо за теб, не е и за мен. Ти отиде в парка без мен. Ай, се отидох с приятел, който не съм виждал от година. Да, но ти излизаш с мен. Ако наистина ме обичаше, нямаше да ти пука за приятелите ти. Въпреки, че не си го виждала от година, 2, 10... Разбрахте, Айс, добре. И аз те разбрах. Какво? Скара се с гаджето ли? Самото не е твоя работа. Момчета, вашето лате с маршмело. Макс, събуди се, маршмело пристигна. Слушайте, момчета, не мислите ли, че мирише на несправедливост в училище, а? Да, несправедливостта присъства в училище. Смайли, коя несправедливост? Пак си с твоята Даяна, която те остави сам в училище. Ние не правим така. Мисля, че всичко е наред в училище. Момичета, не разбирате, Смайли. Да, загубеняци, не можете да ме разберете, така че си мълчете. Даяна се мутае с приятелката си на почивка, а ти си тук сам, изоставен като коте. Да, Салато, изоставен като коте. Хайде да го оправим. Правя парти в моята къща днес. Всички са поканени. Лузари, блонди, салати и всичко. Хей, Смайли, да не си откачил, Даяна ще разбере и ще си имаш проблеми. Парти! Ще дойда, Смайли, и аз съм изоставен като коте.
Добре, хора, всички вкъщи днес в 8 часа. Дрес-кодът е да сте готини, ярки, в добро настроение. Смайли, не дей. Какво искаш да кажеш, не дей? Ако не искаш, ти не идвай, не е нужно. Смайли, знаеш ли, имам много готина приятелка. Ако искаш, мога да я взема с мен на партито. Ще се запознаете. Приятелка? Красива? Всичките ми приятелки са красиви. Добре, Салато, взимай твоята приятелка. Салато, върви и си седни. Ще поканя моята приятелка. Макс, Смайли, не го прави. Да я не идва на училище днес, а ти ще правиш купон. Слушай, Макс, не мога да те разбера. Даяна с Кати заминаха на почивка и не ме взеха. А аз трябваше да съм с нея, не Кати. Така че мога да направя парти в къщата си. Внимавай, Смайли, предупредихте. Айс, наистина ли ще ходиш на партито в къщата на Смайли? Да. Без мен? А ти ходиш в парка без мен. Защо пък аз да не отида? Добре, Айс, добре. Добре, пица, добре. Кати, представяш ли си как сме липсвали на нашите гаджета? Дори се чувствам неудобно да се срещна с Тимур. Имаме толкова много дни раздяла. Някак си отчуждих се от него. Всичко ще бъде наред. Кати, като ни видя, ще извикат от възторг. Но той със сигурност ще иска да го целуна. Малко се притеснявам. Кати, шегуваш ли се? Тимур е твоето гадже. Всичко ще бъде наред. Смайли наистина ми липсва. Мисля, че и аз съм му липсвала. Ей, хайде сега между часи, готвим в кафенето на Зелно, какво да направим? Обихте вече! Даяна! Как си? Какво става? Yes! Ей, какво ново? Момичета, много новини! Кати, здравей! Здравей, Тимур, как я караш? Кати, иди при него! Добре, как беше ваканцията? Сигурно сте се разхождали? Ами да, купонясвахме малко. Виждам. Вау, Даяна, какъв тен? Момичета, имам много неща да ви разказвам. Здравей, Дима, благодаря. Добре, да, бях на почивка, тен. Имаше толкова много красиви момчета, но не успях да ги опозная. Заради Смайли. Еха! Дима, подслушването на момичешки разговори не е добре. Да си вървим. Момичета, а къде е Смайли? Сигурно в кафето. Но знаеш ли, Даяна, той беше някако от тези дни. Вероятно си му липсвала. Момичета, какво от това? Да отидем в кафето. Да пием ледено лате. Да тръгваме! Кати, с нас ли си? О, Даяна, Кати, кафенето може да почака. Може ли да поговорим? Здравейте, учителю Майк! Липсвахте ни! Момичета, и вие ми липсвахте. Но защо не ме предупредихте, че излизате в почивка? Добре, разберете, учителю Майк. Всичко се случи толкова внезапно. Да, спонтанно. Не знаехме, че ще летим някъде. Да. Но определено ще ви предупредим следващия път. Обещаваме. Съжаляваме, няма да се случи отново. Надявам се, момичета. Иначе няма да идвате с нас на лятна ваканция. Смайли, чакай да изненада! Наистина ли? Каква? Смайли, момичетата дойдоха. Току-що видях Даяна и Кати в коридора. Сега говорят с учителя Майк. Учителя Майк, няма да го правим отново. Обещаваме! Знам ги вашите обещания. Опа! Наистина ли? Не ми пука! Смайли, успокой се! Абе, не ми пука! Смайли! Здравейте, ученици! Смайли, здравей! Смайли? Летяхте ли? Вървете отново на почивка! Какво имаш преди, Смайли? Какво означава това? Какво става? Защо си обиден? Момичета, разкажете за новините! Кати, какво ще кажа за целувка? Тимур, по-късно! Изглежда Смайли е обиден на Даяна. Ех, Даяна, трябваше да вземеш Смайли със себе си. Макс, Тимур, какво става? Какво става със Смайли? Смайли, ти се обиди. Не трябваше да качваш сторите за това как купонясвате. Кати също купонясваше. О, Смайли, това е просто ваканция. Не казвай, че ти не си купонясвал. Не купонясвах, но днес ще имам парти. Добре, Смайли, успокой се и за теб имам подарък. Виж! Какво става? Какво? Уши? Даяна, шегуваш ли се? Не, Смайли, какво имаш предвид да се шегувам? Всъщност реших да живея като Леди Бъни. А, ти си ми гадже. Сега си с уши. Това е готино. Е, май няма да има купон днес. Даяна се върне по-рано. И Даяна с Смайли имат проблеми. Джима, това не те интересува. Всъщност ние учим в едно училище и това, което се случва тук, е свързано с всички ни. Слушай, Савато, всичко, което се случва в училище, не трябва да остава встрани. Гледам Кати и Даяна и си мисля, че може би и ние ще отидем на почивка. Искам! Искате какво? Ако искате, трябва да участвате с пари. Какво? Мислите ли, че аз ще платя и за вас? Можеш да платиш, Блонди, ти си нещо като капитан. Да, наистина. Мечтайте си. Разбираме, доста спорихме. Но и ние искаме лате.
Ало, направи ни лате! Айс, аз чу ли клиентите? Направи лате! Пица, чу ли клиентите? Направи им лате! Ти го правиш! Не, няма. Ти го направи. И аз няма да го направя. Това е! Искам лате! Искам лате! Или ще кажем на учителя Майк, че не искате да ни обслужите. Добре. Две лате. Аз ще го направя. Не, пица, аз ще го направя. Не, аз ще го направя. Пица, перчиш ли се? Ти се перчиш. Боже, какво обслужване! Знаете ли какво? Не бива да гледаме как се карате. Лате за нас! Бързо! Спайли, спри да се обиждаш. Виж, лятната ваканция е скоро и обещавам, че ще прекараме цялата ваканция с теб. Честно ли? Честно! Ученици, бебчето пристигна. Няма парти днес. Браво, Смайли. Респект. Вече го разбрахме. Дима, направи парти у вас, моля те. Свато, хайде да го понесваме у вас. Още не сме правили парти там. Невъзможно е в моята къща. Ще бъде бъркотия. После кой ще чисти? Този, който прави купони. Знаеш ли, Яна, уморих се от Даяна и Кати. Защо ние учим, а те ходят на почивка? Да, съгласна съм. Пълна несправедливост. Но нищо, ще ги оправя през лятото и ще ги направя дежурни. Ще мият чини и лъжици цял ден. Лева, това е страхотна идея. И също така ще карам да си оправят леглата всеки ден. Да, всеки ден! Момичета, чух как обсъждате Даяна и Кати, но мога ли да отида до туалетната? Наистина имам нужда. Какво друго си чул? Колко време стоя за тази врата, вежди? 10. Добре, 20 минути. Но не съм чул нищо, освен това за Даяна и Кати. Слушай внимателно, вежди. Само се опитай да разкажеш на Даяна и Кати всичко, което си чул. Тогава ще чистиш стаята ни през лятната ваканция. Разбрали? Разбрах. Отивай. Благодаря, момичета. Проклятие, Лейла! Той ще изпорти всичко! Яна, той няма да каже нищо. Няма да иска да ни чисти стаята. Да, или ще му покажа аз на него. И така, момичета, разбирате, че ви събрах с причина. Не забравяйте, че ви казах, че за доброто обучение ще ви дам нови униформи на мажоретки. Да! Вече го виждам. И така, момичета, днес ще тренирате в тези униформи на мажоретки. Може ли да ги сложим по-бързо? Готино! Нашите мажоретки ще бъдат най-красивите. Кати, надявам се, че ще тренираш още по-усърдно в тази униформа на мажоретка. Обещавам! Настя, надявам се, че няма да пропускаш повече тренировки. Обещавам. Мери? Боже, тази година ще бъда силна мажоретка. Не се смейте, говоря сериозно. Така, момичета, да се преоблечем и да тренираме. Да! Момичета, тръгваме си! Учителю Майк! Да, момичета жаби, нещо се е случило ли? Учителю Майк, случи се нещо ужасно. Уважавате ли ни като жаби в това училище? Уважавам ви. А какъв е проблема? Аз смятам, че уважавате само мажоретките бъни. Момичета, откъде измислихте това? Откъде измислихме това ли, учителю Майк? Мажоретките бъни имат нови униформи. Сега ще се преоблекат и ще ходят на перени. Имаме нужда от нови униформи. Ще носим тези парцали, докато умрем ли? Да, момичета, чувам ви. Но въпросът с униформите не е към мен. А към кого, учителю Майк? Добре, момичета, относно униформите не към мен, а към Даяна. Тя се занимава с униформи за всички мажоретки. Какво? Учителю Майк, наистина ли мислите, че Даяна е подготвила униформи за нас? Това е глупост. Да отидем пред Даяна и да попитаме защо бъни имат нови униформи, а ние не. Да тръгваме. Момичета, ако не решите въпроса с Даяна, отидете при директора. Победа! Бъни са супер! Най-добрите! Успехът чака нашите бъни! Момичета, вие сте най-добрите! Победа! Бъни са супер! Най-добрите! Успехът чака нашите бъни! Момичета, ще искаме нови униформи за нас от Даяна. Ще поискаме! P-O-B-E-D-A! Победа! Бъни! Бъни, дойдохме при вас! Супер! Мисля, че знам какъв е поводът. Поводът са униформите. Страхотно! Вие сте с нови униформи, да? А ние ще носим парцали ли? Жаби, това не е наш проблем. Имаме нови униформи, защото сме най-добрите мажоретки. А вие, жаби? Жаби! Знам, че всички трябва да получат нови униформи. Утре си искаме новите униформи! Или ще вземем вашите и ще бъдем бъни. Жаби, толкова сте зли. Ако имате нужда от нови униформи, трябва да попитате любезно. Наистина ли мислите, че можете да постигнете нещо с вашата злоба? Ще получим ли униформите си или не? Добре, жаби, искате нови униформи, така че обещайте, че няма да има неприятни трикове от ваша страна. Никакви жаби!
Е, ще им дадем ли такова обещание за нови униформи? Ще дадем! Обещаваме! Знаете ли, жаби, колкото и да сте злонамерени, дори и за вас имам нови униформи. Пакетът е близо до рафт. Отидете и си ги вземете. Даяна, какво? Наистина ли си поръчала униформи? Поръчах Кати. Конкурентките трябва да са силни и красиви, за да имаме повече мотивация. Хайде да тренираме! Победа! Бъни са супер! Най-добрите! Успехът чака нашите бъни! Леле! Готино! Благодаря, бъни! Момичета! Ние не говорим с вас! О, май гот! Жабите имат нови униформи. Трябва да го добавя към моята статия. Злато, какво става? Бунтарките? Не, жабите имат нови униформи. Пак ревността. Победа! Фу, момичета, добре тренирахме днес. Слушайте, може би ще направим парти в моята къща. Да! Парти? Ами да, Смайли, искаше да купонясваш днес. Да, нямам нищо против. Отлично! И, Смайли, сега ще носиш заешки ушички. Аз съм твоята приятелка, Леди Пъни. Постоянно ли? Да, Смайли, завинаги. Свободна ли е залата? Жабите ще тренират! Жабите, както винаги, със своя репертуар. Гадост. Не трябваше да им даваме нови униформи. Кати, ако продължат да се държат грубо, ще си взема униформите. Така че, жаби, тренирайте възможно най-добре. Ние ще бъдем най-добрите! Жабите са готини! Жабите са непобедими! Жабите са най-добрите в целия свят! Хора, а вие сложете лайк, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте новата ни страхотна серия! Ще се видим скоро! На всички, чао! I'm so handsome, all in Carmine's with my Vans, ooh, I'm so fancy, yeah, I'm so fancy. Yeah. No romancing, got my baby and she ride, she make you vanish.